свиреше по лудея. Петре! Ако веднага не престанеш да се въртиш като електромер през зимата, ще кажа на вашата, че имаш талант. Какво смееш, бе? Какво се смееш, бе? Какво се смеете всички, бе? Ма вие знаете ли колко такива като него съм ги подредила с този номер? Имах един Николайчо келеши 3/4. Правеше си барбекю от тетрадки под последния чин. Те стомашни язви ми докара говецето му с говеце. Ама накрая така хубаво го подредих, че ще има да ме срува докато е жив. Казах на техните, че има талант за свирене на цигулка. И край! Купиха на цигулка. Даже 2 цигулки му купиха. С едната свиреше по 8 часа на ден, другата баща му го биеше по главата. Само след 2 седмици Николайчо ходеше с препариран поглед и порцеланова усмивка, като че ли му е паднала тухла четворка върху главата. Ти знаеш какво е тухла четворка? Не знаеш, както и да е. Забрави и барбекюта, и мармекюта, и всичко. След години разбрах, че е емигрирал в Туркменистан, защото там цигулките били забранени със закон. Истината е, че повече не ми създаваше проблеми. Нито пък Аспарухчо. Ех, та Аспарухчо, бе. Ех, та Аспарухчо, бе. Така ми се беше настанил на главата, че за една бройка да му издадат адрес на регистрация там, ама за кратко. Защото него така хубаво го подредих, като едноцветен пъзъл. Привиках техните в училище и за 0 време ги убедих, че Аспарухчо има талант за пеене. И край. Солфежи, гами, текстове, менеджери. Зима няма 2 седмици. Аспарухчо се превърна от малолетен престъпник в малоумен полупевец. Седеше в клас, подпираше си диафрагмата на ръба на чина и мълчеше. Как ще говори? Как ще говори? Като толкова пеене беше получил перманентна мускулна треска на гласните струни. Мълчеше като пържена скумрия. Най-накрая не издържа, събра си партакешите и отиде в манастир. В католически манастир. Там дал обет за мълчание, за да не пее никога повече. Така че, Петърчо, внимавай в картинката, моето момче. Защото аз съвест може и да нямам. Обаче имам телефона на майка ти. И като едното нищо ще убедя, че съм открила в тебе неподозиран талант за свирене на контрабас. Ти знаеш колко тежи един контрабас? Не знаеш. Ако не искаш да научиш, ако всички не искате да научите, отваряйте тетрадките и пишете. Моцарт, ученици, е имал много голям талант. И поради това животът му не е бил никак лесен. И е умрял млад. Я да видя какво се писа. Моцарт се пише с А, не с С. С във вас.